Здравейте и добре дошли в курса Инструменти за вътрешни конфликти. Сигурно някой от вас ще каже как инструменти, а още повече за вътрешни конфликти. Да, точно така е. Понякога живота ми прилича на рафт от работилница, по чието рафтове са подредени различни инструменти. Някои от тях използваме всеки ден, други използваме, когато много вече ни натежи, заболи ни и сме огорчени, а за някой дори забравяме, че ги има. Но всички тези инструменти идват в определен момент от живота ни, на точното място, вървят с нас, в кавички казано, до момента, в който е необходимо да спрат и да застанат отново на тези рафтове. Днес обаче ние няма да търсим кусури виновни, да тръгнем да спасяваме, да тръгнем да се правим на перфектни, на по-перфектни, отколкото сме. Не. Днес ви каня заедно с мен да вземем тези инструменти, фигуративно разбира се, да си представим как ги вземаме в ръце, как забърсаме от тях умората, злобата, която сме изпитвали понякога, обидата, страховете, желанието да манипулираме, желанието да мълчим, желанието да плачем, ако щете, за нещо, защото сме ядосани в себе си. За да можем, премахвайки от тях тези пластове, които сме наслоили, да видим тяхната същност на това да създават. И аз днес като ваш гид, консултант по личностно и духовно развитие, коуч, ментор, учител, ви каня на това пътуване с мен. Аз съм Красимира Колева и се радвам, че сте днес с мен тук, на това място. И ви благодаря. Тук няма да бързаме. Тук ще разглеждаме с любопитство и ще си отговорим на въпроси, които може би преди никога нямаше да се сетим да си зададем. И така, мили мои, нека да започнем да си отделим време само за нас, в което да видим и хубавото, и ценното, което понякога не си позволяваме да направим. Нека сега си отделим време само за това. Настани се удобно, намери си мястото, което ти е най-приятно. Усети тялото си. Чудесно. Виждам усмивките. Радвам се. Моля, затворете прекрасните си очи за миг. И нека сега да вдишаме. И да издишаме. И още веднъж да вдишаме. И да издишаме. И още веднъж сякаш помирисваме цветето, което е най-уханното и прекрасно в този живот. А този аромат е вдъхновил да се освободим от това, което ни тежи. Представи си, че стоиш пред рафт. Ти си прецени от какъв материал е рафта, колко е висок. Подпрян ли е, закачен ли е, както желаеш, така се прецени. Важното е, че на този рафт
са инструментите на нашите, на моите, на твоите, на нейните, на неговите вътрешни конфликти. Не, няма от какво да се страхуваш. Тук никой няма да ни съди, нито ние ще съдим някой. Аз ще наблюдавам. Точно така. Справиш се чудесно. Как се чувстваш в този момент? Усещаш ли тежест? Леко ли ти е, свободно ли ти е? Нахлуват ли спомени? Има ли нещо, което те кара да се свиваш? Стискаш ли юмруци в недоволство или несправедливост? Довери се на тези усещания. Вдишай и издишай. И моля те, представи си как поемаш в ръце този чук, който е срещу теб. Усети тежестта му. Този чук не е обикновен. Това е инструмент на гнева, на контрола и другата функция, която е изпълнявал, е нуждата да поправяме всичко и всички. Да, можем да кажем, че сме защитавали по този начин, че сме се опитвали да спасяваме, че сме искали да се справим с несправедливост. Но понякога сме удряли много по-силно и себе си. Погледни хубаво този чук с толкова много функции, които е изпълнявал. И позволи си, моля те, да си зададеш няколко въпроса. Кога за пръв път взех този чук? Кога поседнах към него? Имаш 10 секунди, в които да си отговориш. Кой те научи, че трябва да поправяш чупеното? Кога започна да вярваш, че носиш отговорност за щастието на другите? Моля, помисли, кои са хората в живота ти, които непрекъснато се опитваш да спасяваш, за които носиш повече отговорност, отколкото можеш да понесеш. На кои хора се опитваш да поправяш изборите, да лекуваш раните, да разрешаваш конфликтите заради тях? И моля те, запитай се колко често поправяш другите и колко често поправяш себе си. Погледни сега отново инструмента в ръцете си. Погледни на него като предмет, който ти е служил вярно, дълго и упорито, колкото е било необходимо. Не му се сърди и не го обвинявай. Благодари му. И можеш ли сега да му кажеш тихичко: благодаря ти, че ми помогна.
да оцелея, когато не виждах друг начин. Благодаря ти, че ме пазеше, когато не знаех друг начин. Но днес вече не искам да поправям света със сила. При необходимост можеш да повториш няколко пъти тези думи, толкова колкото на теб ти е хубаво да го казваш. Върни, моля те, този инструмент на рафта, от който го взе. Няма да го хвърляме, няма да го захвърляме някъде далеч от нас. Ще го оставим да си почине. Защото със сигурност ще има моменти, в които ще ни бъде необходим. Но не за да разрушаваме себе си или да пречим на някой друг, а за да създаваме. Картина, рамка, нов предмет, изделие, което да бъде полезно. С този инструмент вече ние ще служим. Постави прекрасните си ръце на сърдечната област и си позволи да чуеш как казваш: не съм отговорна за живота на всички. Не съм длъжна да поправям всички. Не е моя работа да спасявам света. Имам право да бъда просто човек. Имам право да бъда обичана, дори когато не поправям нищо. Чудесно. Справяш се прекрасно. Поеми въздух. Издишай и почувствай лекотата на ръцете си. Тези ръце не са празни. Тези ръце са любов, уважение, благодат. От това да присъстваш, да обичаш и да останеш. И преди да излезем от тази стая, в която се намира рафта с инструментите, и да се отправим към следващия инструмент, поеми въздух. Бавно и полека раздвижи пръстите на ръцете, на краката. Погали тялото си. Погали и лицето, ръцете си. Усмихни се на това, което днес си позволи да направиш. За доверието, за смелостта да видиш от другата страна, че инструмента за вътрешен конфликт може да бъде и инструмент за вътрешна свобода. Благодаря ти за доверието, благодаря ти за споделеното време. Когато ти възникнат въпроси, можеш спокойно да ми пишеш, за да споделиш. При необходимост можем да запишем час за сесия, с която да отработим това, което в момента те боде или те притеснява по някакъв начин, за да видим какви са ресурсите, какво е полезното и какво е възможното в тях. Благодаря ти. Прекрасно и споделено време с теб ти пожелавам. Благодаря.